Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов, а в студиото е доцент Лъчезар Стоянов, доцент доктор Лъчезар Стоянов, историк, здравейте. Здравейте. И така, другият голям повод за напрежение, за вътрешно-политически, но и за външно-политически битки, въртене номера и прочее, а всъщност нещо, което дълбоко засяга, е да не е всеки българин, но голямото мнозинство от българите, отношенията, да. Отношенията между България и Република Северна Македония, съкратено България и Македония. Айде директно започвам по темата. Да. България, Република Северна Македония, техните взаимоотношения, тая невъзможност да се преодолеят различията и предложенията на Френското председателство от името на Европа, което обаче някои наричат френската котка в чувал. Започвам с това. Сега, и президентът Румен Радев, да. Но и други български политици, включително бившия премиер Бойко Борисов, заявиха, че това, което все пак е изработено под егидата на Френското председателство, до сега е най-доброто, най-благоприятното за България предложение за отпушване на решаването на този спор. Не за окончателното му решаване. Да, да, да. Може би са прави, но в същото време, разбира се, се чуха и много гласове против, и то се чуха гласове против и в Скопие, и в София. Какво представлява това френско предложение? Как да го опишем на зрителите? Сега, нека да поне се обмисли документи, те са и правни и са малко тежки за четене. Страхувам се. Сега, двамата сме ги чели, но аз затова моля на зрителите да ги обясним. Това ми беше мисълта. Простичко да обясним на зрителите за какво става дума. Френското предложение е един политически акт, който трябва от името на Европейската комисия и изразява съгласието, включително българското съгласие, да започне преговорен процес с Македония. Не да бъде приета, а да започнат да преговори. Да започнат преговори. Така. Това е първото. Това е едно политическо решение, което се взима на най-високо политическо ниво в Европейския съюз, от най-авторитетния и ключов политически орган в Европейския съюз, за започване на преговори, тъй като това засяга цялата общност, разбира се. Към него има една втори документ. Това са процедурите и органа, който ще води преговорите. Това е междуправителствена комисия, която се оказа какви процедури, какви критерии ще се спазват и така нататък. По време и за целият този процес, преговорен процес. И третото е всъщност най-ключовия документ. Това е междуправителствена декларация между България, българското правителство България и правителството в Скопие. Декларация или протокол? Защо да за протокол? Протокол е окончателно. Те излезе в няколко варианта, но в крайна сметка на български го преведоха и така го утвърдиха като протокол. Съвместен българо-македонски протокол, в който са най-детализирани нещата, които изразяват какви ще бъдат критериите, срокове, обхват на преговорите, темпо на преговорите. Всъщност в този документ, и както в предишните два, е записано, че същинските преговори, това е политическото решение, но същинските преговори ще започнат след като бъдат приети заложените в този двустранен протокол критерии. Първи от които най-важния и които нас най-много ни вълнува и които беше ключово в така българските искания, е да бъдат записани българите като един от държавотворните народи. Тъй като за голяма част от хората, гледам така и близки около мене, се диме много ясно, тъй като Македонската конституция е структурирана по друг начин. Тя не е, както беше първия вариант, приета веднага след отделянето от Югославия, като национална държава на македонците. Тя е всъщност мултиетническа държава на общностите, които са създали македонската държава. И вътре са изредени македонци, албанци, турци, роми. Така, само че тези, да, другите... Ние да бъдем... Извинете. Важен детал. Да, това тези е много важно. Да. Включително албанците, вътре не са ли изброени като... Продължение на други нации, които са на територията на Македония. Не. Аз слушах изказване на македонски, северо-македонски политици, които казват, ние на албанците не сме дали такъв статут. Има такъв статут. Това е...
Чел съм устава или конституцията на Република Македония. Вътре е те са изредени, те са държавотворните народи. Има една запетая, както и други малцинства и части от съседни народи, които живеят там, но те не са поименно изброени. Тук беше и големия препъни камък и той продължава. И до сега в Скопие най-голямото опониране е срещу този член. Още като вървяха предварителните преговори, те вече много години и големия спор, те казваха, добре, ще съгласим да впишем и българите, обаче това да е последната точка. Непременно като преди финалното подписване, като завършат преговорите, тогава да ги впишем в Конституцията. Докато сега се признава това основно българско искане, първо като начало на преговорите да бъде първо приемането в Конституцията. Защо е толкова важен? И обръща се в това, защото обикновено дори и коментаторите, които не са така... Темата Македония по-скоро е политически и морален и друг проблем, или емоционален проблем за огромната част от българите. Защо е толкова важно в този документ и това е голямо постижение и трябва да се каже голям жест от Франция, която за да преодолее по конъюнктурни, политически, вътрешно-политически, стратегически и така причини българското нежелание за започване на преговори или стопиране на преговорите, направиха тази огромна отстъпка. Защото, докато съществува, не се впише това, бройте, че всички останали неща стават пожелателни. Каквото и да се запише, те стават пожелателни. Там остава антибългарския македонизъм, като дух, като управление, като политици. Това българите и правата на тези хора, които се определят българи или осъзнават своя български произход, това е, няма никакви конституционни, а и правни гаранции, те защитат своите права. Самия факт, че освен които се определят като самосъзнание българи, но това са над 120 000 човека, които признаха, че имат корен. Български корени и на това основание получиха... Преброяването обаче се преброиха 3000 или колко бяха. Добре. Да, без значение. Добре, важното е, че те пробиват основната теза, македонийска теза, че македонци са отделна нация и тя няма нищо. Нямала е, в момента няма и в бъдеще няма да има нищо общо с българите. Това е вододела. Докато това пречупва всъщност тази концепция. И това е ключовото. Добре. Сега, знам, че ако тук присъстваха други, включително ваши колеги, ще започнат да спорят, защото пък има една друга теза. Но добре, хубаво. Това ние го искахме и фигурира. Това го има. Какво това е... друго важно фигурира? Например, фигурира ли вътре това предложение задължително отваряне на всичките досиета и правенето им публични, обясняването им от досиетата на УДБА и натам на другите служби. Не само това. Това е един от критериите. Те са в няколко... За да видят колко хора са преследвани и защо са преследвани. Не само това. Там си пише. За бугараши, за бугарска... Така, има две нарочни точки. Едната отварянето на архивите на секретните служби, така? Включително военното и политическото и полицейското узнаване. Това е хубаво. Отварянето... и всички други документи. И достъп, изрично в два члена е записано, свободен достъп, както в България, свободен достъп до на всички граждани, политици и общественици, до тези архиви, т.е. публичност на достъпа, както е в България. Дори има това, че България ще им помогне да се създадат един централизиран архив, като в България на специалните служби. Включително това го има. Нещо повече, в още един допълнителен втори член има, че трябва да се поиска политическа и отговорност, както и снемане на юридическите обвинения на хората, пострадали заради своите национални чувства, политически и религиозни, т.е. и наказание и възмездие на извършените престъпления при налагането на македонизма. Така, друго какво положително вътре има? Значи тази обща формулировка език на омразата, която е толкова обтекаема, конкретизира ли се по някакъв начин? Какво ще пише в учебниците? Да, специално за учебниците, това е друго нещо, което е много положително. Се поставят и някакви срокове. Освен пред комисията, която първо се говори за пръв път, и нещо, това е категорично, и повтаря договора, който в Скопие се опитват всячески да избегнат, че ние имаме съвместна история
там изрично е записано, съвместна история, и вменяват на комисията това, което е нейното задължение. Да определи тези общи дати, изрично е изискването. Споменава се между общи дати, споразумението за... изрично е записано. От братята Кирил Методиите до Самуил, но за периода, който е най, как да кажа, конфликтен, около възраждането и националните революционно освободителни борби. Не е точно така. Не е точно така. Четох го много внимателно. И аз го четох. Да. И там се казва, че до една година трябва да завърши процеса с средновековието. И взетите решения в комисията на основа на документи и научни обективни доказателства до 6 месеца да влезе в учебниците, като проектите за учебници се изпратят в другата страна за одобрение. Това са изрично много важни допълнения. И до края на преговорния процес... Чакайте момент, и до края на преговорния... ще ги изпращаме ли в Република Северна? Да, това е реципрочно, разбира се. Това е много интересно. Да, това е реципрочно. И ако не се одобрят, това е двустранен договор. И ми историците, нали, историческата комисия казва кои са фактите и какви факти. Установените факти трябва да получават както и помагалата към тях. Включително и в медии, публични изказвания, официални и така нататък. Всички субсидирани медии и публични прояви, филми, телевизии и така нататък, ако нарушават някои от тези правила, би трябвало да връщат, най-малкото е да връщат парите. Вътре има много подробни. Няма да завърши процеса, докато комисията не достигне до наши дни в разкриването на историята. И тъй като въпросът за правата на българите е първи, който се открие, т.е. това е стартовия момент, и това е главата за правата на човек, който последна ще се закрие. До края всъщност на тях, те защо толкова пищат, до края всъщност изпълнението на критериите. Вътре са премахването на табели, искаме от паметници, музеи и всички публични места, в съгласие с вече постигнатите договорности за Самуил, Кирил Методий и така нататък. Навсякъде тези табели на македонски, на официалните езици, както и на чужди езици, т.е. френски, английски или каквито е, да бъдат премахнати и заменени с коректни. Както няма да се завърши процеса и няма да се подпише пълноправното членство на Македония, докато процеса на разкриване истината за историята до наши дни не стане факт и одобрен от двустранната комисия. Добре, всичко това е много добре. Извинете, че ви припирам, но и времето върви. Разбира се. Казвам неща, които много... са важни за зрителите, ние сме полезни за тях, разбира се. Какви са обаче подводните камъни и не са ли те свързани основно с този протокол, за който говорихме, от страна България и Македония, Република Северна Македония, който, доколкото виждаме, той все още не е подписан от двете правителства. Поне нашия екземпляр, който аз видях, нямаше подписа. Нито на нашия, нито на техния. Той е съгласуван. Всъщност, френското предложение е едва днес изпратен в Скопие. Тъй като проблема е България да даде съгласието. В Скопие тук, и това е хубавото. От тук нататък преговорите, искам това да кажа на нашите зрители, преговорите ще се водят не между България и Македония. На основата на тази договореност, двустранна договореност, от тук нататък Европейската комисия от името и с представители на българи на всички останали страни ще води преговорите. Т.е. Европейски съюз, Македония. Европейския съвет ще има ли роля? Европейския съвет оперативно. Правителствените обаче... държавни ръководители на страните от Европейския съюз. Защото, извинете, аз на комисията, да ви кажа, на комисари доверие нямам от едно време. Независимо дали са европейски или съветски. Просто нямам. Извинете, имам причини. Преговорите се водят в Брюксел и тези дни, когато Европейския съвет се пренася в Люксембург, там е указано от кога до кога в Люксембург. Тоест, Европейския съюз ще води преговорите с Македония на основата на тези критерии, и които са посочени вътре. Къде е подводен камък? Аз виждам един подводен камък. За мен, без да съм юрист, и тук си изказвам малко неподготвен, за мен увръзката между трите документа, както е ясна, те са анблок, и гаранциите за тяхната непременна увързаност ми изглеждат недостатъчни. Единствено така някакъв косур, ако видя структурен в това. Разбира се, казвам, не съм правист, все пак документа
едва от снощи е достъпен и го четох, така че иска и анализ. Те са обемисти документи. Не сте първият, който го каза, аз го четох и го четох и от юристи, че има една възможност да се тълкува, че иначе би трябвало да се тълкува, че и трите документи са свързани, т.е. ако в един нещо не изпълниш, ти не можеш да продължиш по другия. Да. Само, че това не било добре формулирано, чувам го не само от вас това нещо. Може би. Добре, за това финал. Ми изглежда един малък подводен камък, който така бъдещите преговарящи, а това не са българските представители, това са европейските комисари, Европейската комисия и Съвета на Европа, т.е. всички органи, които описвам как в коя поредица, в какъв порядък действат и контролират процеса. Описани си и срещите, страхувам се, че са твърде редки един път в годината. Дава се някаква възможност за временни комисии по изключение. И още технологично не е много ясен как се развие процес. Това са някои неща, но там е изрично записано, че процесът няма да е бърз и той ще бъде свързан с възможностите на Европейския съюз да приема нови членове. И нещо много важно, на Македония и Албания им се забранява в бъдеще, изрично е записано в двустранния протокол и в френското предложение, да отправят вето към разширяването, към което иде друга новопроизведена страна и признават всички вече подписани договори. Така. Да. Тук са така. Тоест една нова процедура и французите и това е лично амбицията на Макрон, а всъщност да промени правилата, по които се води... Това е цяла друга много голяма тема. Нека това да е огромна, закачва. Това е негова амбиция. В случая неговата амбиция действа в българска полза. Генерално погледнато и... Нека да не я подхващаме тази тема. Наистина огромна тема. Това е друга тема, разбира се. Да. Но е свързана. Ние сме елемент от тази му дългосрочна стратегия. Един обаче важен чисто практически въпрос. Да. Очевидно е, че темата се използва в България не само емоционално, което е обяснимо, но и за политически боричкане и директно удари под кръста. Сега факт е, че днес разглеждаха, ще видим в крайна сметка какво ще излезе от цялата тая работа. Кирил Петков отиде министър-председателя в оставка, който не се е подал оставката. Трябваше. Отиде в Брюксел с нищо. Защото не внесе официално това в Народното събрание. Опозицията пък му казва, чакай бе, ти какво се правиш на такова. Да, или иначе, Демократична България, част от управляващите, днес внесоха такова предложение. И ГЕРБ, най-голямата опозиционна партия, внесоха. ДПС и ДПС, да. Така. Всичко това е така. Комисия, след това ще има гласуване. И т.е. комисията има правните основания, без да е внесено от Министерски съвет, тъй като са парламентарни групи, да почнат разискване по темата. Но трябва да внесат пак парламентарна зала, в пленарна зала. Така. Това е решението. Значи трябва да влезе в парламентарна зала, трябва да мине през парламентарна комисия. Въпросът ми е много прост. Можем ли заради политически боричкания, тези остри, да оплескаме всичко? Той е смисъл или да приемем без да сме огледали всичко, или пък да провалим, въпреки че имаме добър шанс да направим нещо. Сега, искам да се обърна към нашите зрители, които са убедени патриоти. Такава е телевизията, такава е аудиторията ни. И да кажа, че все пък крайният максимализъм не е полезен. Във всички преговори винаги има, разбира се, някаква степен на компромисност. Сега за език. Да, постигната е един компромис. България ще декларация, че за нея това е диалект на българския, македонци ще запише, че това е самостоен език. Има и други неща, които естествено си иска да ги има. Но като цяло трябва да се каже, че това е начално един процес и този процес е свързан с най-важното, пречупващото антибългарски македонизъм. Признаването на българите като държавотворен народ. Тоест, тогава пречупва цялата им теза, която до тук блокираше историческата комисия и изобщо всякакъв напредък. В културната, във всички други економическите сфери, само да довърши. Ако вземат обективно да признаете историческите факти, ще... Да, това е началото, защото те до тук почнаха да шикалкават, въпреки договора от 17-та година, че имаме съвместна история, казваха да... Ами тя е паралелна история. Тоест... Ние има паралелна история с племената в Южна Америка. Живеем на едно земно кълбо. Какво значи паралелна история? Обща история, т.е. че имаш общи корени. И по тази причина,
защото имаме обща история, хора, които признават, че имат български корен, макар в момента да се определят като македонци, също бяха преследвани. Случая с кметицата, вече спечелната кметица на Скопие, която исках да дискредитират, защото дядо и... се е декларирал като българин. Като българин. Мъже има и българско гражданство на същото основание. Посочвали български корен. И това беше опит да бъде дискредитирано. Това е антибългарския македонизъм и той с това наше искане конституционно се гарантира, че е невалиден и ще бъде преследван. Това е голямото постижение. От тук се развърват и икономически, и духовни, и културни връзки. Времето ни изтече. Възела трябва да се разсече. И тук е възела, и аз мисля, че това предложение, това е най-ценното в него. Разсича възела. Времето ни изтече. Аз много ви благодаря. Ще си позволя да удължа. Наистина ви моля само с 30 секунди. Добре да. Ако ние в крайна сметка, оглеждайки всичко това, нали, излезем и в последния момент, дето се вика в последната секунда на последния момент, все пак кажем добре, тръгваме по тая линия. А от страна на Република Северна Македония откажат, защото там наистина имаше огромни митинги, брожения и прочее. Да. Какво ще означава това? Този път Европейския съюз с цялата си мощ започва да натиска Скопие. То това е резултат. Вместо нас да ни притискат, сега натиск ще бъде... Вие блокирате процеса, вие подписахте този протокол или поне съгласихте при съставянето му. Ами изпълнявайте го. И защото е записан и че стръкно трябва да изпълнат всички точки от двата договора. Преспенския и българския от 17-та година. Доцент, така, обръщаме, стратегически се обръща и град. Доцент, доктор Лъчезар Стоянов, историк по трудната и продължаваща тема. България, Република Северна Македония, френската котка в чувал и да видим, дано да приключи благоприятно цялата тази история. Дай Боже. Пилито ни каса на рамото.